35 35 В аеропорту На летището На летището Я хотів би забронювати квиток до афина. Бих искал да резервирам полет до Атина Бих искала да резервирам полет до Атина Це прямий рейс. Політет директен лі? Політет директен лі? Будь ласка, місце біля вікна для некурящих. Моля, едно місце до прозореця, не пушачі. Моля, едно місце до прозореця, не пушачі. Я хотів би підтвердити мою броню. Бих искал да потвърдя резервацията си. Бих искала да потвърдя резервацията си. Я хотив би скасувати мою броню. Бих искал да откажа резервацията си. Бих искала да откажа резервацията си. Я хотів би перенести замовлення моєї броні. Бих искал да променя резервацията си. Бих искала да променя резервацията си. Коли най-ближчи рейс до Римо? Кога излита следващият самолет за Рим? Кога излита следващият самолет за Рим? Еще два вилних мистя? Има ли още две свободни места? Има ли още две свободни места? Ние е лише от невилне мисце. Не, имаме само едно място свободно още. Не, имаме само едно място свободно още. Кога ме приземляемо се? Кога ще кацнем? Кога ще кацнем? Коли ми пребуваємо? Кога ще сме там? Кога ще сме там? Коли їздить автобус в центр міста? Кога има автобус за центъра на града? Кога има автобус за центра на града? Це ваша валіза? Това ваше ткуфор? Ли? Това ваше ткуфарлі. Це ваша сумка. Това ваше точанталі. Тва ваше точанталі. Це ваш багаж. Това вашият багаж ли? Това вашият вашіт багашлі. Як багато багажу я можу взяти? Колко багаш да взема. Колко багаж мога да взема? 20 кг. Килограм. 20 кг. 20 кг. Що тільки 20 килограм? Каво? Само 20 килограма. Какво? Само 20 кг?